Здравейте! Ето, че отзвучаха резките тонове на рекламата и наближава края на нетърпеливото очакване на зрителите, които видяха как пада ранния сумрак на ноември. После всички се прибраха за вечеря, за да догледат поредната серия от будкавия сериал, в който изтече и последната сълза на безнадежно влюбената героиня. И най-сетне, след миг, ще прозвучи химна на Шампионската лига, неизменна част от поезията на есенните вечери, която в последните години се настани в нашия бит благодарение на телевизионните канали на BTV Media Group. Еди Рея на моменти ми прилича на тотално сдъвкан и смлян от ветровете на съдбата дипломиран експерт, счетоводител в Министерство за опазване на околните калинки. Сега е здраво изнервен заради това, че играта на неговия тим хич не се връзва, хич не се получава. Сега внимание, последни секунди на първото полувреме. Имобиле настъпва сам срещу цялата отбрана на Арсенал. Имобиле отново продължава. Имобиле излиза на ударна позиция. Гол 1-0 за Борусия. Гол на Имобиле. Ецеленте, манифико, меравилиозо, инкредибиле. Чиро Имобиле открива резултата последни секунди на първото полувреме. 1-0 за Борусия Дортмунд. Молто бене Борусия. Ето го Пелегрини. Винаги изглежда някак малко смутен, прилича на застаряващ граф, който не се решава да покани на танц красавицата на бала. И отново Пелегрини на вашите екрани. Пиоли изглежда умислен, рано е още. А ето го и Земан. Носът му стърчи малко, като тръстика в блато. Има поглед на Божен Бобър, но казах ви, играта му е ясна и сигурно е намислил нещо, с което неговият тим може да отговори на предизвикателството. Виждаме Балардини да дава някакви указания. Малко ми прилича на сдухан заможен зъботехник, женен за грозница, която спира движението по площад Батенберг, докато отива за билети при племеницата си в Софийската опера. Ще го видим какво ще направи Балардини начело на Болония. Хубаво подаване. Да видим сега. Пас по земя. Удар. Ще има ли втори гол? Да! Резултатът е 2-1 за Сасуоло. Пълен обрат. 78 минута. 2-1. Ето го Ди Франческо. Виждате неговата реакция. Прилича ми малко на зубър на тегач от прогимназията, комуто са отклонили първото в живота сексуално предложение. Обаче отбора му се добира до пълен обрат в резултата. Бенитес. Прилича на бъчва с костюм. С очила на пчела майка. Дано да е измислил нещо велико. Гостите действат по-активно в тези първи минутки на втората част. Състава на Наполи започва второто полувреме леко пасивно. Дебнат, разбира се, домакините. Ето го Рафа Бенитес. Дали точно това иска от своите футболисти, не се знае, но очите му са безцветни, като старташ добран понякога на Рафа Бенитес. Затова можем само да гадаем дали точно така е искал неговия тим да започне второто полувреме. Рафа Бенитес обяснява нещо на Инсине. Малкото коса останало около ушите на Рафата подчертава изражението му на сладководна риба. Обаче играта му е ясна на този тип.